Не става сега човек да си оставя работа, когато трябва да взимам пари и и съм мяткам. Да, и пия. Така е, обаче чуй сега да си оставя работата човек. Не, брат, слушай ма сега да ти обяснявам, Мишо. Значи, не може това джудже да ми се цъка, ние сме на лайв, да знаеш. Такова, слушат на хора. Ние сме в кик на лайв 1000 човека. Не може джуджето да ми звъни и да ми вика ринг, маняк. Сега ще отида. Брат, сега ще стане известен брат, като заспи. Брат, моля се, изчакай. Моля. Ясно, ма. Аз съм гледал вашия филм. Вие не стигнахте до край, брат. Андрей може, ако иска да дойде и той, да си вземе и той топалки. Аз съм в Пловдив. Да. Няма значение. Той се обяви, че щял да ме приби маняк пред 5000 човека. Брат, аз какъв съм? Жена ли съм? Педерас ли съм? Отивам на адреса. Казах му, ела пред хотела. Ела къде си искаш. Anytime, anywhere, мафака. С нощ. А защото много рязко го взех това решение? Много рязко взех това решение, казвам ти, както седях с Марио и драснахме. Слушай, сега дойда в София ще се обадя. Директно. Не, идва. Чуй. Утре съм в София, Мишо. Ще дойда до Люлин. И ще се видим. Ще направим един клип Люлин облог. Добре. Утре съм в София. Чай само да приключи това нещо. Чакам Спартак Алчо да дойдат, залата малата. Спал съм 4 часа и това онова. Това е. Добре, не, сега гледай в кик на лайф, в залата, ринг. Да, сега искам да гледаш. Не ме интересува какъв е, брат, той се обяви на лайф. Давай, искам да видиш Конор Макгрегор от Бургас. Гледай, брат, чувствай се. Да, стой на първия ред. Да. Не, просто не ми дойде на такова човек. Не беше планувано, дойдох заради една путка. Просто съм на лайф, чуй телефона, Мишо, телефона е рестриктът, брат. Имат ли номера? Знам, имат ми телефона, човек, имат ми телефона пестен. Да. Така, имат ми телефона пестен педераза, брат. Сега ще го сменя и ще изпратя новия. Разбираш, че ми дадаха и емтелския. Сега ще се чуем, добре. Да, чуй, защото съм на лайв стрим, на телевизора се цъкна набирането, обърна го бързо, дано не ти е видял някой педерас номера. Ма смятам, че не е. Много бързо беше. Добре, айде. Ще се чуем, айде. Няма правите интриги и педали. Облок. Люлин облок. Бургас облок. Че е малко. Коста, колега. Айде, коста, Спартак Алко, къде си е, брат? Аз той мина деня. Охо. Нямам. Big fun, chase a chick, never chase a bitch, fun on make me, I drive anything, buy my ring, make them go insane. My guillotine, drink a medicine, take a big time, go to the other street, let's go, call him Marty Moment. We was in the tennis court, for the business game. Smoke prescriptions, focus on the, put my intermission, never take a break, we can switch states. Да, чай ще слушат всички да стои. Майка му и телевизор да еба, мамичката му да еба. Давай на Viber на камера, на WhatsApp. Давай на Viber на камера. Ела, ще дойдеш да ми докараш тестостерона. Колега, ще ми докараш ли докато има тестостерон? Който и да е, аз трябва да се оцеля. Курвата изгуби моя. Енантап, депо. Има ли хубав? Да, за тебе има всичко. Донеси ми една ампула 250 кубика, брат. Аз имам игла, нека се оцеля в кик на лайф гърдите, да абсорбирам този тестостерон, да си изям филетата и да заминавам на арената, маняк. Давай! Дигам ти ма веднага, брат, на WhatsApp е най-добре камерата, знаеш? WhatsApp, WhatsApp.
На wife. На телевизора си, брат, в кикта гледат 1000 човека. Да? Да. За момент да спра музиката. Да. Чувам те, 1000 човека те слушат на телевизора си. На телевизора. Момент да дръж. Айде. Карваме човека, който трябва. В момента правим конферентен разговор с него. Да. Лаута армия е за теб. Бат Жорко. Не, брато, чуй, тук не става въпрос за армия. Маняк, тук не става въпрос за армия. Става въпрос да дойда да се пием в залата. Никой не искам да го напада колегата. Той се обяви, че ще се пием. Залата е уредена. Това е шефа на залата. Зад теб, всички са зад теб. Не, бе, няма смисъл да са зад теб. Момчета, то ще се насере да краеш и край ринг, няма да дойде, разбираш ли? Не го му го верете глупости да го плашите този усрам тип. Кажете му просто, колега, ела най-нормално в залата. Вели сме туилно и шкапенци цигарка. Санкционирано в ринга, ринг. Нали? Си файтър, маняк. Ела ма при. Ела и вземи славата, маняк, да. Пупка, че има. Ало? Да. Пятки, запознай се, това е шефа на... Здрасти, братан. Който отговаря... Сега ще се запознаем. Да. Така. Армански, нямаш нищо против мача да се стои на твоя територия? Автомата, брат, автомата няма да участва. Няма да го взимаме. Арман. Да. Нека си направим един файт. Конор Макгрегор вече иска да го видят дали само дрънка ще са били това копеле и това онова. Давай, маняк. Спал съм 4 часа. Да. Да. Арман, код ще има ли, защото тук съм намерил около 50 човека публика? Арман, не 50 човека. Цялата държава ще го гледа това видео, Арман. Ти си Дейна Уайт, Арман. Няма Макс Файт, Арман. Няма. Today, just send the location. I'm gonna come. Противникът готов ли е? Противникът е готов. Този часа беше в Пловдив и мутре в момента, че съм се отрал. Давай. А? Между другото, не сме го видяли. Да, ама аз легнах в 8 сутринта. Циганина иска да прави циганските си номера, все едно той е звездата, а аз съм да контендър. Пак кои дърваря, разбираш ли? Конор Макгрегор му отдава да се пие с него, а той ми вика, ела, аз такова. Ей, разбираш ли? Къв нагляда. Добре, аз имам едно предложение, мили приятели. Да. Защо не направим 12-та среща на Марк Файт? Защо 12-та? Слушай, аз ще се бия с всичките. Джуджетата. Всичките джуджета. Инке, Минке, Газа, нема и две категории, ще ги прибия всичките маняки. Давай. На Макс Файт съм с джуджето. Няма да го нападам в София. Усране до ушите, то се много насран. Той на Макс Файт няма да е. 100%. Така насрана женатка, като не се е раждала, казвам ти. Този направо ужас. Инкет на фамилия, циганския крал, Макс Файт педал. Елай са бий за курвите си педал. Сводник ли си? Елай ма прибий. Майка ти шиба. Ще ги убил бой, маняк. Казвам ти. Давай да ти чек киното. България International, Конор Макгрегор is in the motherfucking house. Аз съм най-арогантния. Ела ти ма прибийте на лайф. Копелета мръсти. Убивай! Направо казвам ти шутка чак. Давай да идвам в залата. Лаута армия е място, територията Маняк, уредена. давай да заминаваме. Какво кога ти беше са, брат? Хората ти казват, че са там, ти виташ колко часа. Какво да хапна? Къде са ми филетата? Къде е противника, не разбрах? Противника сега го чакаме. Той гледа, сега ще му звънем на лайк. Нямам TikTok акаунт, Маргото Брауни, ще изям кафеата путка в Минск. Курво, дай паролите. Ало, какво става с филетата? Какво става? Не такъв език. Няма съншай. Няма културно. Давай, да. Къде са филетата? Затваряш телефона, затваряш буквално. Затваря телефона.
Ти само да ти кажа, че тук момчета от луната ми са много сериозни, ще правим базик, нали? Аз не си правя базик, какво си мислиш, че сега ще нещо ти говоря и няма да дойда ли, колега? Ти, Да, бе, защото разбутвам се от ти бавиш се, колега, ти базикаш ли са, бе, брат? Маняк, спал съм 4 часа, каза, спирай се. Ти се съмняваш нещо в мен, мислиш, че това кино е песен на Мадона. Аз не съм противника, знаеш ли тези неща? Маняк, взимам сега телефона и така, влизам в аудито, почвам, идвам по шорти, аз съм с ръкавиците вече. Кой искаш? С нацепения крак целия изчекнат пръста ми, ще скъса единия. Малки, не сме жени, али брате, няма да се оплакваме. Да, когато вълка подгони заека в гората, ни го пита дали е загрял или дали е спал, маняк. Убивай, какво? Звъни му, дай. Къде? Къде си, бе, чудже? Чакай, звъни му. Имаш ли му номера? Намерете номера на педераза, вчера го писаха в коментарите. Звъним, нямам TikTok, нямам, не притежавам. Да. Сега, момент. Аз съм казал, Да. съм казал, че един неща не това помоли да ти донесе. Ето, сега много. Това е премиум обслужване на видео. Може да се усети да направим по телефона. Сега искам да видиш един омазен човек, как яде по 4 повече когато пеле. Той няма да ходи в UFC, слушай. Той закусва повече, колегата. Разбираш? Да, ми такой. Арман Царукян ще яде пелешко с гъби, пичурки, манатарки, пачи крак. Това е на Рози. Путката, тя виси като калмар. Не бе, пазикам се, сега ще стане ще привърна. Младенска за по-малко напия. Така, трябва ми да абсорбираме този протеин и този рис. Пием едно кафе, ти обеща тестостерон да се оцеля, джуджет се оцелил с 500 вида стероиди. Много добре. Така едно ти го носи след един час в хотела. 500, идва ли К1? К1, ела са твой доведен баща. Копеле, мръсно. Чакам. Момчета, толкова е хубаво. Момчета, много е приятно. Today is the day. Днес е деня и идвам да видим кой ще правим сега. В момента с човека, който трябва за мач. Това е Арман Царукян. Аз съм Конър Макгрегор от Темо за момента. Идвам, надявам се да не ме изсипят на лайф и да ми приключи киното. Идвам и отивам. Разбираш ли? Слушай сега, с всичките ще се бия тая година. Разбираш ли? Ще ги срина. Този сезон тая година. Не ме и бе маняк. И да ме изсипят, ставам, взимам си чинето и пак заминавам. Ще ги изсипя всичките. Цигани, мигани, сводници, педерази, курви. Това е положението. Много лимит. Говорим, искаме конференция на разговор, разбутах човека, който трябва, който не се звъни така току-що. Психопат. Идваме. Чай си вземам филетата сега. Ама човека не разбра кога, къде. Сега бе, брат, разбрали, че имам кола, сега да ми ям филета на лайф и по-взем телефона и тръгвам. Какво има да се разбера? Знаеш ли къде трябва да отидеш? Лалута, какво беше? Какво беше? Какъв беше адреса? Лалута Арми ли? Какво беше? Да. Добре. Стадион Локомотив. Стадион Локомотив. Има го на навигацията. Прибор имаме ли човек, колега? Да. Да го направим легитимно. Всичко е легитимно. Да. Знаеки как да ни ги знае, до само трети цял ден говори, цял месец говори, бе. Как да ни ги знае? Цялата държава ги знае. В коментарите се побъркват. В коментарите се побъркват. Сега е 2:30. Ям, 3 часа излизаме. Кога идва К1-то да ме оцели с това, с тестостеронен на тата? Ще се оцеля в ташаците с тестостеронен на тата, да превъртя хубаво така, разбираш? Това е. И колко ще ме уловки? Кога ще дойде тестостеронен на тата и да следиш разговора, колега? Кога идва иглата, брат? След час? Значи след час. Какво? След час, добре? След час. Това е. След 2 часа, това е 2,5, 4,5 Да. Аз през цялото време, между другото, през цялото време това се извършва на лайф.
Лайфа няма да спира, аз съм в кик, има 1000 човека, сега чакам черната курва да си изпрати паролите и продължаваме и там. Как да не го знае, в момента го гледа, в момента всички му го изпращат и му казват Джоков насран, те пишат коментари, те обичат този андерграунд. Те му пишат коментари, отива и са би, разбираш ли? А? Как да не е приел от сутринта, той ма чака и цял ден говори, че съм се насрал, бе. Ти българин ли си, бе? Оставих с 10 ми баха, майка. Да, 4,5 съм на локото. 10 ми баха, майка, кой ще каза да даш бля ориз, бе? Една звезда, без Уестър. Арман Царокян. Да, виждам го много добре. Слушай, бе, ти пак, колега, ти не си добре май в главата. Ти нещо имаш някакви съмнения, не знам какво ти има на тебе. Нещо са лашнало главата, 500 пъти ма питаш, но също нещо ти откачи ли, маняк? Ти мръдна ли, бе, брат? Цялата държава ма гледат, курвите ме гледат, мислиш, че ще говоря глупости и няма да дойда ли, бе, брат? Ти беше са, маняк. Абе, брат, как няма да е там, ти утос, как повече ще иска, как ще и беше жена си после, ако са населени така? Ти беше са, бе, брат. Това е направо скандално. Как няма да дойде, бе? Как ще го подадеш на жена си, бе? Маняк, ти са насраве, бе. Окей, ям, даже прекъсваш ми закуската. Не, той ориза е такова. Ориза е гореш, чакай, стой. Да, лалута армия, маняци, генгстери, файтери. All we do is fight, fuck and sniff, а? 4,5 съм там. Много съм коректен, да знаеш. Коректен съм на адреса. Да. Арман, идвам. Да. Подгответе доктор, всичко рефер, дай. А? Не, Ринг. Давай, мане. Коста? Пак ще се скриеш 16:30, ще спи. Добре. Няма да се лягаме, момчета. Заедно сме при цялото. Така, къде е? Вода, няма вода. Ме удриш си направо маняк малкия пръст и го изпари него. Кавал. Ти му иба путта майна, той пръст вече няма. Разбираш? Той пръст няма, брат. Това е само подобие на пръст. Подобие на пръст. Не реви на лайфа си, бе, жена. Абсорбирай болката. Ринг. Искаш ринг? Ето ти ринг педал. Безплатно е, знаеш. Безплатно.